Мой разказ. Анита Христова Трифонова. Секирата. И мъртвите помагат. Диалог на две души от отвъдното. Даяна и Румяна. Добре дошла, мила. Не само по съдба, но и имената ни завършват на Яна. Българка си, но си принцеса на Полфолка в една малка страна на Балканите. И двете бяхме красиви и талантливи в това, което умеем. И двете не бяхме оценени от съпрузите си, от които имаме по две деца. Живях на земята малко повече от теб, сред злобни и завистливи хора, дори близки и роднини. Нашите почитатели досега са убедени, че смъртта ни е предизвикана, планирана. Дали пък за това и двете сега сме тук заедно? Заедно ще се утешаваме и скърбим, най-вече за децата си, които оставихме от малки без майка. Аз бях и съм известна в целия свят. Обичан от хората, раздавах се, правих само добро, помагах. Ти също, мила ми Румяна. Няма значение каква кръв тече във вените ни, ние с теб сме еднакво любими на хората и добрите. Те скърбяха много, когато ни спращаха от този свят, в който на нас с теб не ни провървя. Ние бяхме и щастливи, и нещастни на земята. И двете търсихме човека, който да ни разбира, да ни обича, да не ни завижда. Уви, така и не го намерихме. Бяхме предадени. Последните ни мъже в живота, без да искат или не, бяха виновни за катастрофите, след които се разделихме с живота на земята. Не можехме да угодим на най-близките си. Само децата ни, милите ни дечица, ни останаха верни. Все още не вярват, че сме мъртви. Мъртви в представите на земните хора. И каква стана тя? Оставихме най-любимите си същества, сирачета, самички сред стадо от вълци. Ще ми позволиш да те наричам сестричка. Казват, че на всички езици на земята красотата щяла да спаси света, но май не е така. Ние с тебе бяхме и красиви, и добри, и талантливи. Раздавахме се безпрекословно. Обичани бяхме от обикновените хора, не близките, не роднините. Кралят сега се пече на адски огън и плаща за греховете си към мен и към децата ни. Разбра, че е употребен и дори ще умре от тази голяма любов, страст. За сега страда от болест, която е нищо пред това, което го очаква в отвъдното. Твоят любим, с който катастрофира сега, има жена и деца, но не е щастлив. И те първа го очакват беди. Бащата на моите деца за сега е още крал на Англия и ще се разбере дали Бог ще разреши да пренебрегне децата си заради чуждото дете. Съпругата на единия ми син преживя страшна болест и още не се знае какво предстои. Така искаше унази чуждата жена заела моето място на кралица на Англия след развода ми с краля, който развод е абсолютно незаконен, както и брака му с разведена жена. Тази жена докара само неприятности в кралския двор, точно тогава почина и голямата кралица майка. Тази жена се справи и с мен. Ние бяхме трима от самото начало. Тя нямаше срам и доблест, но жаждата за пари и слава я караше да върши престъпления. Отчаяно търсих човека, който да ме разбере, но оставах неразбрана. Ти преживя почти същото и твоята истинска приятелка Диана, случайно или не с име като моето, не те предаде до последния миг. Само буквата И от името и заменена с А от моето име говори, че има и друга жена, сестрата на краля Анна. Твърде късно тя се опита да оправи тази каша, доколкото можеше с помощта на светицата Анна. Ние с тебе трябва да направим необходимото, поне заради децата си, и доколкото тук това ни се разрешава. Аз вярвам, че си съгласна с мен. Живяхме малко на земята, която напусна по-млада от мен. По-малка си от мен, но това тук
където сме, няма значение. Дай да те прегърна и трябва да знаеш, че те разбирам, сестро. По-голяма съм от теб, с много малко. Бях и по-богата, живях малко повече от теб на земята и така нататък, но смъртта дойде при нас. Непредвидима, нежелана от нас и от тези, които ни обичаха и все още ни обичат. Тук сме в безопасност и ще помогнем на децата си. Мила Даяна, разбирам те и изцяло те подкрепям. Това, което преживяхме на земята, сред простосмъртните е самата смърт. Затова и тя ни взе. Не искам да си мисля какво би очаква тези, които са виновни за разбитите наши семейства и дечицата ни, останали без майка. Тези, които предизвикаха и са виновни за нашата смърт. Сега имаме силата и възможността с Божията помощ да помогнем на нашите деца, които още страдат за нас, обичат ни и не желаят да се гаврят с паметта ни. Твоята благотворителна дейност, толкова хора, деца си спасила на земята, няма никога да бъде забравена. И аз живях честно, всеотдайно, но дори бащата на децата ми завиждаше. Ще чакаме Божието Слово, разрешение да направим нужното да спасим децата си. Това се знае от земните хора, че мъртвите помагат най-много на тези, които обичат. А ние с тебе и тук няма да спрем да обичаме децата си. Не сме загубили човешкото и тук. Прегръщам те, сестрички. Останахме си такива, млади, красиви и можещи за хората на земята. И те няма да ни забравят. Както и доброто, което сме направили за тях. Добрите и честни хора. Бедните. Нека има и възмездия, макар че това няма да ни бъде утеха. Нека се обърнем към Бог, да възцари истината на земята, да спасим децата си с Негова помощ. Нека двете се прегърнем и да продължим по различния си живот тук, помагайки на земните добри души. Аз, Румяна.